Здравейте! Още един страхотен ден за GGvet. Днес ще ви заведем до поредният ни нов партньор. Благодарим му за доверието. Пътуваме към центъра на София и вуаля! Не, нямаме проблеми с закона. Просто главовете на съдебната палата ни бяха по път. И ето ме пред мястото. Perfect Pal Grooming. Посреща ни собственика и професионалния грумър Даниел Данишев, естествено в работно време и както винаги с поредния клиент за деня. Главният домакин в салона е не кой да е, а неговата прекрасна Кари порода Кавапо, която беше много любопитна какво има в кашона и плика на GGvet. След това топло посрещане от страна на Даниел и Кари и след като с интерес хвърлих няколко погледа върху стената, която беше отличена с страшно много дипломи, завършени курсове и спечелени конкурси, дойде време Даниел да отвори кашона на GGvet, естествено под зоркото око и щателната проверка на Кари. Тя беше изключително развълнувана да провери и подуши всички опаковки, а Даниел разгледа с интерес всяка една добавка, която му бях подготвила. Благодаря му за високата оценка и доброто впечатление от качеството на продуктите. Виждате колко много са развълнувани Кари и клиентското кученце. В салона вече може да намерите добавката ни за кожа и козина, добавката ни против стрес, срещу диария, за кости и стави, против газове и най-новият ни продукт Dental Care.